Готови ли сте? О, не! Има джихадист от техния. Къде бе? То ще ми прави Аллаху Едбар. Добре. Ето ме чете. Я. Флашвам. Излъж с гръб. Дай. Отгоре. Ох, не знам къде се намирам. На рампа. Зад е баряк. Ви смотан ли сте от... Може ли то да не е това? Искаш да ми кажеш. Чак, той не е ваза. Как бе? Да кажеш, че зад нас има майко мила. Смокнах window. Чакай. Смокната. Не смогна. Я го, брат. Не, защо Защо си издаде? Бро. Мрада играта. Добре, сивни имка. Много по-голяма вероятност има да се работи по тези серии, колкото да... Той се казва... Азиз Кермин Мохамед. Ау, ама може ли... Я имате гледу. Видя го там и шиш. Това беше с малко съзвате, в смисъл защо ти решаваш. Връщаме някакво да правим. Между другото, той е лавия много suspicious. Ладно, я застани пред смолка, искам да проверя нещо. Аз ще проверя за още едно. Да видим дали ще го направи. Alright! Очевидно. Хай. О, сам GG's. Сега ще го чекне, ще видите ви. Той ти не показва нищо вярно. Да, добре, брат, добре. Как точно? Казвам, трябва да се дълго прекалено много игри. Да, добре. Не знаете ли какво му направим? Мятаме много смокове на мид и срима в тях. Да видим какво се стане. Сак, Чакай. някой ма боди блокна много тежко. Ау. Брат, още не умира, бикирта! Аз съм нърго убих тос. Иначе на конектор. Отваря. Ай пак, той ми хареса. Няма сни... Погледнах надясно. Това е враг на място. Може отзаде. Погледнах надясно. Това е враг на място. И сега ми трябва алиби. Гей. Аре бе, къде сте бълъци? Window. Къде си Балачев? Къде е другия Балачев? Аре бъл. Цак! Оп! Охо, покажи му голк. Ето сега ще някак си 16 там. Хай! Добре, лопс, добре. Важното е, че го уби. Тая тактика е да победи мама. Еми, това е аутизъм, брат, той е непобедим. Кажи се, тате. Татенце. Да. Абе! Абдул Ахмед Карим е брат. Боли ма корема. Пратни се, той ще ми. Я. Готово. Абе! Underpass. Браво. Парики да е парес. Браво, Диди. GG. Дидито, спасителя на деня. Да, кролю. What is this? Най-велика чува на Window. Някой ще ми даде АФК. Парите. Това е зад теб. Това е бутоно. Wow, cannot kill a guy with 65 HP, amazing. Умрях. Но малко. Как щеше да се умре, блядо, Hell Maze? Yeah, I got fucking one time. Еми вече не е тук. Daddy. Но пи... Къде гледа това малко конкуренция, брат? Латка. Сигурен ли си, Дидо, защото другите казват, че Алберт и Айнщайн са различни хора. No. Fuck you, bitch. Нинджа. Граната път си имаш пари. Крашби. Yep, that's right up. Браво, Диди. Come on, Ейс ги, Jack. ейс, ти си. Zero. Fuck. Help me.
О, я блява да работа! Код суркик. Ама то защо? Все едно използва хакерски глупости. Абдела Дискари Мухаме. Кой те уби тебе? Просто го моли ни и стръгни. Ма той не е там, той. Браво, я Боби. Чакай. Пешечко. Хайде. Let's fucking Казах, че ще спечелим, мам. Никой не вярваше. Грюн. Значи е проблем. Слушаш ли Гокс? Да. Аре, едно good old нюкче. О, Годжо, снимката на жълтия. О, сингъл! Един кемп. Ой, блядь, пошла! Алло! Първо! Знах са... О, бладю. Трябва да проблеснеш. Момчета, готна пластмаса ще влезе от някъде. Няма да ми запуши без отели. Защо може някъде да разбереш, че ма стрелят от двете страни без никой да ме защити. Секрет. Хай! Ай, коне. Давай си пушвай. Пока си умрявате. Искаш ли Бог? Сега може. Че аз поред някаква вършина не скопвам. Бабаура! Quantas? Не знам. Оле, че лагва, Go, 10 seconds. Send it. Snapchat. Save it. Send. Нахуй! You die all like bitches. Ала, shut up, Musa. Бърбър, потъпентра. Ой, блядь. Okay, bro. Ама... Не, сега ще се обърна клавиатурата на 90 градуса. Не, че мога. Искаш да я видим. Просто... Той се обърна ми пръсна цифата от никъде. Обухаме с пистолет само ръка. Знаеш какво стана? Аз качам с нож надолу и он няма цели с пистолет, аз докато извадяваме пето и ме уби. Абе, стига си вземал, абе, бебе, брат. Вземи си райфъл, молят се. Няма парта спада. Не да, без сега пе, откъде си опумпа. Зандър шпик. Там е кока. Мале. Кога какво правя от? 1-7. Не знам се къде съм. Ай! Изяде бърдире. Кога ще го прибивате. Аз мисля, че знам къде е. Info. Да. Не, аз се стреснах там на ти... Това не е добре. Моля! Как? Нещо трансформирано в тъжния барът Симпсън. Майка ти да е бътъв скоро! И той буквално ще рейсне. Трябва бързо. Дай тропа. Не мога да пресипя фонкове. Да, окей. Между другото, Християн като уби някакъв с мотовката и иконката му стана някаква огнена.